Замразяването на цените на тока, водата и парното е окончателно. Напрежение в парламента заради зеления сертификат. Разкриха жестоко убийство в Разград. Започваме с водещите теми на 16 декември. Аз съм Вера Балабанова. Окончателно. Парламентът замрази цените на тока, парното и водата от днес до края на март до година. Така на практика до тогава енергийният регулатор ще бъде блокиран и няма да може да променя цените. След вчерашното прибързано налагане на мораториум, днес залата текстовете бяха коригирани. А правителството обмисля мерки за понижаване на цената на тока след изтичане на мораториума. След неочакваното решение за мораториум върху цените на тока, парното и водата, 24 часа по-късно депутатите направиха спешни корекции на текстовете. Заложени са конкретни срокове и параметри на действие. Решението е със срок на действие до 31 март 2022 година. Преосмислили решението си, народните представители замразиха цената на тока и парното и така от началото на следващата година ще се запазят сега действащите цени. Ние рискуваме да създадем един опасен правен прецедент, защото де-факто това може да се тълкува дори като опит за изменение на цените на услугите с задна дата. Предложението за мораториум дойде от ГЕРБ-СДС. Оттам обаче отрекоха да са го направили с подвеждаща цел. Вече каквото и да ви предложим от ГЕРБ, ще имате съмнение, че е някаква динена кора. Виждам, че сте тръгнали след БСП. БСП могат да ви докарат само до някакъв фалит. Вие всичките го приехте, после Лена Бориславова ви каза, че сте некомпетентни и вие днес предлагате нещо друго, което е сходно. От управляващото мнозинство отговориха. Вие доведохте до фалит държавата, не БСП. Господин Биков, обръщам се първо към вас. Изненадан съм от това, че дори нямате търпение да покажете пълното си лицемерие, на което сте способни. От ДПС и днес останаха на позицията си, че няма да подкрепят идеята за мораториум. Вчера, като се чу думата мораториум, държавата я свалихте до бананова република. Вчера с думата мораториум, не знам в харвардските университети как и по какъв начин чета думата мораториум, но мораториум означава, че се предал. Кабинетът уточни, след замразяването не се планира шоково поскъпване. Търсят се механизми, с които дългосрочно да бъде овладяна енергийната криза. Преди да има сериозен анализ в системата, енергийната система и в системата на топлофикация, не може просто да даваме допълнителните разходи, които са в системата, към крайните потребители. А обсъждането на цените на тока в пленарната зала неочаквано пое в друга посока. Обществена тайна, че в тази зала има поне 160 народни представители, които имат бизнес интереси в ВЕИ сектора. Предложете на народните представители, който няма участие в ВЕИ, да стане прав. И първо напрежение в управляващата коалиция, а причина стана предложението на премиера Кирил Петков да бъде въведен зеления сертификат за служителите в държавната администрация. От Има такъв народ смята, че това нарушава правото на труд. Темата получи отзвук и в Народното събрание при обсъждането на правилника на парламента. Кабинетът обмисля въвеждане на зеления сертификат за държавната администрация от март до година. Държавна администрация без COVID, т.е. да се предвиди една поетапна програма възоснова на предварителен анализ за това как да се даде личен пример от страна на държавата, че можем да започнем да работим по начин, който да не разпространява заразата все повече сред нас. Коалиционните партньори от Има такъв народ се изненадаха от това предложение, защото темата не е обсъждана и не е заложена в коалиционното им споразумение. Никъде споразумението не е записана и дума за зеления сертификат, нито дори е коментирана в Здравната комисия теза за задължителното му въвеждане. След декларацията на Има такъв народ, темата повиши градуса на изказванията в пленарната зала. В никой закон няма задължения българските граждани всеки ден да доказва, че са здрави. Който се страхува, може сам да вземе мерки. Бих казал, нали сте вакцинирани? Какво ви притеснява толкова? Те не ви задължават да се вакцинирате. Те не ви ограничават достъпа. Те не ви карат задължително да правите каквото и да е.
Те искат просто да работят в безопасна среда. Ние отваряме кутията на Пандора, защото от тук насетне вече можем да очакваме всякакви извращения и безумия, които може да роди мозъка на, пак повтарям, някой извън нашата страна. Мисля, че единственото, което може да помогне, е да повикате охраната от северния вход с термометъра, за да измери температурата на колегата, тъй като той очевидно не знае за какво говори. Народното събрание не може да стои безучастно, да стои извън дебата, който се води в обществото, еднакви ли са правилата за всички или не. Може да направите предложение Народното събрание да заседава на небето, на луната, където искате, но не може с този текст да коментирате достъпа до Народно събрание. Всъщност, предложението на кабинета за зелен сертификат в администрацията не е със задължителен характер и предвижда алтернатива. Ако не искат да се вакцинират, те ще имат другите възможности, които са необходими, за да се гарантира администрация без COVID. Редовно тестване или всички други мерки, които обсъждаме в момента. А заповедта за задължително влизане в Министерския съвет с зелен сертификат се отлага с 40 дни. Предвижда се и изграждането на вакцинационен център на Дондуков 1. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 1725 са положителните проби от направени над 33 000 теста. Хоспитализираните в лечебни заведения за последните 24 часа са 438. Починали са още 83-ма от диагностицираните с коронавирусна инфекция. Това показват данни от Единния информационен портал. А всички европейски зелени сертификати за поставена трета бустерна доза от ваксините против COVID-19 ще бъдат прегенерирани и ще могат да бъдат изтеглени от сайта на Националната здравно-информационна система от 20 декември тази година. Промяната се налага, тъй като Европейската комисия е променила начина, по който се обозначава броя на поставените бустерни дози в цифровия сертификат. Според изискванията, които влизат в сила от януари до година, при еднодозовите обозначението ще е 2 от 2, а при двудозовите с поставена трета игла ще е 3 от 3. Издадените до момента сертификати ще продължат да важат в Европейския съюз. Лидерите на държавите в Европейския съюз се срещнаха в Брюксел. Основните теми за обсъждане бяха COVID-кризата, новият щам Омикрон и зелените сертификати, както и мигрантската криза и нарастващото напрежение между Русия и Украина. Ръководителите на страните от Прибалтика и Централна Европа се обединиха за нови икономически санкции срещу Русия. Това е вид предупреждение за това какви ще са последиците, ако Русия нахлуе в Украина. В момента Украина е основа за нарастващия конфликт между Русия и Запада. Украина от своя страна определи Северен поток 2 за геополитическо оръжие на Русия спрямо нея. В същото време новото германско правителство заплаши да блокира проекта, ако Русия продължи да разполага военни по границата с Украина. Президентът Румен Радев ще свика консултативен съвет по националната сигурност по въпросите със Северна Македония. Това обяви той на срещата в Брюксел. Сигурността на Европа, както заяви президента Макрон, се обсъжда между Русия и САЩ, а Европа липсва в този диалог. Ние трябва да търсим диалога и да поставим ясно нашите европейски изисквания, които да гарантират нашата сигурност. За България е изключително важно ядрената енергия да бъде призната като един от инструментите за постигане на целите на зелената сделка. Това, което се предвижда, тя да бъде призната, но само за временен период, не е в интерес на инвеститорите. Знаем, ядрената енергия иска дългосрочно планиране, дългосрочно инвестиране и това ще бъде и борбата в съвета. Знаете, Франция води тази борба активно с подкрепата на редица държави, сред които и България. Ние имаме общи цели. Признаването на и класифицирането на ядрената енергия и природният газ като зелени енергии е важно, защото ще има ефект върху екологията, ще има голям обществен и икономически ефект.
Тежко убийство разкриха полиция и прокуратура в Разград. Откриха тялото на 40-годишна жена, обявена преди няколко дни за издирване. Тя е била убита от съпруга си, който е мексиканец с испанско жителство. Мотивите за престъплението остават неясни. Вижте повече. След като бащата на 40-годишната жена не успява да се свърже с нея, той подава сигнал в полицията. След тридневни усилени издирвателни мероприятия, тази нощ около 1 часа, беше открито тялото на жената. Извършен беше оглед в хода на образуваното досъдебно производство на района в западна промишлена зона на Разград, където бяха намерени части от трупа на Силвия, заровени на 4 различни места. 40-годишната жена е била убита в дома си, докато там са били трите й деца. Основната версия на разследващите е, че жестокото престъпление е извършено от ревност. За извършителя, който е със статут на продължително пребиваващ, има данни, че е регистриран за насилие над жени в държави от Западна Европа. Ако те не бяха постигнали този успех, полицаите, Пабло щеше да излети като гражданин на Европейския съюз безпрепятствено за Тенерифе. Ако евентуално ние бяхме събрали данни, че той е съпричастен, той ще да се укрие в Мексико, ако не може поемта Мексико Сити, само града е 15 милиона, щеше да изиска лицата си чрез Червен кръст и ние на практика щяхме да бъдем с едно неразкрито, изключително тежко, брутално, гадно убийство. 44-годишният мъж е задържан. Повдигнато му е обвинение за умишлено убийство, а разследването на случая продължава под надзора на прокуратурата. И към новините от света. Хиляди души бяха евакуирани от източните и централните части на Филипините заради тайфуна Трай. Той върхлетя островната държава днес. Пристигнал е със скорост от 195 км в час. Разрушени са много жилищни сгради и постройки, части от крайбрежните зони са отнесени в океана. Тайфунът Рай е предизвикал множество наводнения и свлачища. Отменени са училищните занятия, затворени са всички институции. При спазване на COVID-мерките са евакуирани чуждестранни туристи, които посещават острова за Коледа. Междувременно Центърът за предупреждение за тайфуни на военноморските сили на САЩ обяви Рай за супер тайфун. 5 такива циклона се образуват годишно в целия свят. Тежък пътен инцидент с електрическо такси в Париж. Шофьорът е загубил контрол и е блъснал двама пешеходци, светофар и контейнер. Последният удар е бил в камион на кръстовище. Съобщава се за един загинал и 20 ранени, като трима от тях са в тежко състояние. От компанията, производител на автомобила, съобщиха, че събират подробни данни от камерите и сензорите на своите автомобили, за да опровергаят слуховете за неисправност в машините. Те твърдят, че злополуката е причинена от човешка грешка. И отново у нас. Приютът за бездомни в Русе призовава за дарения, за да може менюто на потребителите да се разнообрази по празниците. Те имат основна храна, но бюджетът не им достига за местни продукти. Васил Иванов е в приюта от 2 години. Той има неврологично заболяване, което се развива много бързо и се налага да се придвижва с инвалидна количка. Останах на улицата доста време. Примръзнах един ден. Една нощ приспах пред болницата и ме забеляза охраната и се обадиха тук в приюта. Господ здраве да им, да, приеха ма. И от тогава съм тук, той беше 5 ноември, преди 2 години. Мъжът е работил като шофьор на спешна помощ. Сега не получава пенсия, няма осигуровки и не може да си закупи лекарства. От приюта му подготвят документи за кандидатстване пред ТЕЛК. Направих генерално пълномощно на сина си. И той каквото има там, изпродал каквото имаше. Нямаше кой знае кой, но останах на 100% без никакви доходи и съм на този положение. Извадил хубавица и акт за смърт. Смъртен акт, съм умрял. По-лесно да продадат там, който може. Към момента в приюта са настанени 39 души при капацитет 60. Очаква се, когато температурите паднат, да дойдат още хора. Като цяло финансирането задоволява основните потребности на личността.
но това, за което бих искал да поговорим във връзка с празниците, е, че ще е хубаво, когато можем да включим и неща, които са така малко по над базисните потребности. Евентуално някакви пакетирани сладки, нали, неща, които са извън техния дневен порцион и които всеки харесва. Примерно, също така някакво месо е добре дошло. Всички, които могат и искат да дарят, могат да се свържат директно с управителя на приюта за повече информация. Дървена ограда ще брани кадроглавите пеликани в резервата Сребърна от нападения на хищници. Новото съоръжение се поставя, тъй като в последните години, по време на размножителния период, защитените птици бяха нападани от диви животни, които унищожаваха яйцата им. През годините кадроглавите пеликани често са обект на нападения от хищници. Сега сме регистрирали две такива нападения. Регистрирани са с помощта на системата за видеонаблюдение и е установено, че този вид хищник, който е нападнал яйцата и гнездата, е енотовидно куче. През последните две години имахме едно разформироване на колонията. Оградата се осъществи и за наша радост ще имаме възможност, надявам се, пеликаните да бъдат привлечени към платформите и по този начин всеки посетител да може да ги види. За да защитят редките птици, от РИОСВ изграждат ограда с дължина 242 метра и височина 2 метра. По-рано е имало заграждение в старата колония на кадроглавите пеликани. Настоящата ограда е с доста по-голяма дължина и е изградена от дърво, като целта е едновременно да не бъдат внасяни такива изкуствени материали в гнездилището и същевременно голямата и дължина има за цел да не допусне проникването на хищниците. Очаква се съвсем скоро дървената ограда да бъде готова. През месец юни тя изобщо няма да бъде видима и от тук насетне въобще няма да може да бъде открита, защото ще обрасне с тръстика, с увивна растителност. Предстои да бъдат поставени и нови платформи за гнездене, които при необходимост могат да бъдат премествани. А още интересни новини чуйте с Криси Борисова в Уебзона. Настъпи любимото време, в което сме заедно. Добре дошли в нашия малък виртуален свят, изпълнен с много емоция. Аз съм Криси и изобщо няма да чакам да ви съобщя първата новина. Тя е за роботът HB1, който е проектиран да замени хората в начинания като катерене по стани и дори преминаване през тавани. Самият робот има 4 колела с гуми и е свързан към наземно дистанционно управление чрез 110 волтова електрическа връзка. Може да бъде натоварен с до 6 кг полезен товар. Това от своя страна му позволява да изпълнява задачи, като например боядисване на стени или извършване на визуални и ултразвукови проверки на конструкции. HB1 се придържа към стени, колони, тавани или почти всичко друго, използвайки два вградени електрически вентилатора. Те изтеглят въздуха под предната и задната част на робота, изхвърляйки този въздух от към задната част на устройството, създавайки притискаща сила. Подобна конструкция позволява на робота да се движи през плоски или извити, грапави или гладки повърхности и да прекрачва малки препятствия като електрически проводници, които може да са монтирани по вертикалните и наклонените повърхности. Мечтата на всяка домакиня, както се казва. А сега е моментът, в който ще наблюдаваме изключително странна, невиждана досега риба, която вижда през челото си, което пък е напълно прозрачно. На километър под повърхността на залива Монтерей край Калифорния, учените заснеха кадри на риба с напълно прозрачна глава и зелени кълбовидни очи, които надничат през челото й. Това странно създание се вижда изключително рядко. До сега учени са виждали рибата само 9 пъти, въпреки че над 5600 пъти са пускали дълбоководни камери в местообитанието й. Пред светлината на камерата прозрачната глава на рибата се вижда идеално, а очите й са светло-зелени и се виждат през челото й. Към днешна дата учените не знаят колко такива риби има в океана. И по вода коледният дух ни настигна.
пепел и парчета лава, изхвърлени от вулкана Кумбре Виеха на испанския остров Ла Палма, са се превърнали в част от рождествена сцена в намиращата се наблизо църква. Местният свещеник и геолог от Испанския географски институт решили да използват, отбелязвайки продължаващата почти 3 месеца активност на вулкана. Рождествената сцена е издигната пред алтара на църквата, като люлката на бебето Исус е поставена върху парчета от черна лава, а от по-големи скални късове е направен фон. Вулканична пепел пък е разпръсната около трите влъхви. Изригването на вулкана на канарския остров Ла Палма продължава почти 3 месеца и е най-дългото в историята. И сега, знаете, финалът е най-сладък. И то какъв финал? Операторът на обществения транспорт в Берлин, БФАОГ, предлага тази седмица на пътниците, стресирани от COVID-кризата и пазаруването на Коледа, ядивен билет с аромат на конопено масло. Конопеният билет, който се предлага до петък тази седмица, е замислен най-вече, за да послужи за справянето с стреса около Коледа. Дневният билет с цена от 8,80 евро е направен от ядивна хартия, импрегнирана с фин слой конопено масло. Максимум 3 капки. След като срокът на валидност на билета изтече в полунос, той може да бъде консумиран. За разлика от цветовете на растението, семето на конопа не съдържа психоактивни субстанции, като тетрахидроканабинол и канабидиол. Маслото е напълно безопасно за здравето и употребата му е напълно легална. Изводът какъв е? Повече пътувания за по-малко стрес. Ще седим отново утре, мили зрители, а до тогава пълен релакс и по-малко напрежение. Чао! Това бяха по-важните теми от деня, а сега вижте какво време ни очаква. Пожелавам ви спокойна вечер!